Така че много са важни ролите на достъп. Имаме обикновено една роля на достъп на администратора, имаме една на ръководител отдел продажба и след това имаме, да кажем, може да имате експертни продажби, може да имате такива търговци, които сега в началото се включват, може да имате и стажанти. Това е долу-горе ролите, стандартните роли на търговците, които имат. Естествено, понякога за различните групи клиенти, за различните групи продукти се оформят различни права за достъп. Защо е важно правилно да си направите правата за достъп? За да не дойде някой стажант или начален търговец или обиден търговец да ви изтегли цялата база данни. Не казвам, че не може да направи скриншот от екрана. Все пак, ако базата ви е по някакъв начин защитена, ще бъде по-добре. Други настройки, които трябва да бъдат направени това е да бъдат настроени съответно отчетите. Какви отчети ще получавате автоматични в края на деня или по всяко едно време и седмичните отчети съответно.